Добър ден! В това видео ще ви покажем как да проверите сензора за поток на електрическия котел Technix и да го замените при необходимост. Преди да започнете поддръжката, е необходимо да изключите захранването и да източите водата от котела. За начало трябва да свалите предния панел на котела. Обръщаме внимание на важността да се избягва разкачването на кабелите. За тази цел е необходимо да се отдели контролния дисплей и заземителният кабел, който е прикрепен към предния панел. Сензорът за поток изглежда така. Той е удобно разположен на леснодостъпно място. Съществуват два възможни метода за проверка на сензора за поток. Първият е проверка на стенд. Необходимо е да се свали сензорът за поток. Той трябва да има три жици – червена, черна и жълта. Между червената и черната жица е необходимо да се подаде постоянно напрежение от 5 волта. За по-нататъчно тестване ще ни е необходим мултицет. Включете режима за измерване на напрежение, настроен на 20 волта. След това свържете единия щифт на мултицета към черната жица и другия към жълтата. В статичен режим индикаторите трябва да показват 0. За да симулираме воден поток, трябва да създадем въздушен поток през сензора по удобен начин. Индикаторите трябва да показват между 1,5 и 2 волта. Ако измерената стойност се различава от посочените по-горе, тогава сензорът не работи. Друг начин за проверка на сензора е директно на котела. Трябва да свалим сензора за поток, като развием две гайки. Изключете захранващите клеми на помпата. Клема до валове се. Следвайки мерките за безопасност, включете захранването на котела. Влезте в настройките на котела и включете параметър P1. Тук включваме помпата. След това преминаваме към параметър P3 – измерване на потока. По същия начин създаваме изкуствен въздушен поток през сензора, докато данните за симулирания поток се появяват на екрана. Ако екранът показва 0, сензорът не работи и трябва да бъде заменен. За да замените сензора, стария трябва да бъде свален. В нашия случай вече е свален и свързващите жици да бъдат разкачени. Последната стъпка е да инсталирате новия сензор, изпълнявайки всички действия в обратен ред. Току-що научихме как да проверим и заменим сензора за поток за електрическия котел Technix. Благодарим ви за вниманието.